от рока към хип-хопа с кои групи става? И има ли виновник за това или ти само от меломанската си търсачка? Момчето, с което свирихме в ученическата ми група, си имахме една репетиционна, едно гаражче. Това, където повече се събирахме да пиеме. И 11-ти клас горе-долу, той някакъв негов треньор му беше пуснал King Size и DRS. И ми ги пусна и аз бях в началото, бат. Това е. Даже от български директно. Да. Смятай. И в последствие почнах да ги слушам така по-задълбочено. Си казах, окей, това е доста яко всъщност. Оттам чухме Knockout, Onyx и така нататък. И това се завъртяха нещата. Но общо взето от български неща главно тръгна страстта. Иначе като по-малък, един приятел ми пусна Onyx за пръв път. И тогава бях много впечатлен. Яко викане. Да.